Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт да разгледаме. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка и ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и към банката. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.BG. И най-важното днес от 16.00 съм наживо във Facebook страницата ми, където ще играем GTA 5 Roleplay. Линк към нея може да откриете долу в описанието. Идвайте и да се забавляваме. А сега да видим какъв е днешният мод. Всъщност, вие вече сте видяли. Добре дошли на село. Тук съм приготвил едно невероятно село, за което линк ще оставя долу в описанието, ако някой от вас желае да си го изтегли. Мъничко е, но пък е много уютно и ми харесва. Него съм го изтеглил специално заради днешния мод. А както сте видяли от заглавието, имаме каруци в Майнкрафт. Заваля за пореден път. Докато се подготвя за клипа, сигурно към 7 пъти заваля. Това е отвратително. Така, започваме с първата каруца, която е товарна. Когато натиснете Shift и десен бутон върху нея, ви се отваря инвентара ти. Както виждате, той е голям колкото голям чест. И реално може да си го натъпчате както пожелаете. Ето така, да вземем някакви случайни предмети и да ги наредим. Колкото повече редите, толкова повече ето такива неща ще се появяват по нея. Това кутийка ли трябва да бъде? И аз не знам точно. Добре, нека вземем още материали, няма значение от какъв вид са, и да натоварим още повече. Опала, появи се второ. Изглежда много яко. Да продължим с пълненето. Ето така. Я да видим дали сега ще се появи трето. О, да! Появи се един чест, който е по-нисък, но пък е по-широк. Хе-хе-хе. Добре, да добавим още неща. Така. Нямаме нищо ново. Всъщност, може би това са всичките неща, които се появяват. А не! Някаква летва се сложи отгоре. Единственото, което е малко нереално, е, че мога да минавам през самата каруца. Но пък колкото повече екстри се слагат, толкова по-тежък става мода и... Добре е така да си е. Като гледам, нищо повече няма да се появи. Да, точно така. Това е абсолютно всичко, което се вижда. Също така, ако ваш приятел желая да ви придружи, може да седне отзад на каручката и това изглежда много яко. Така, нека слезем. И сега идва по-интересният момент, където трябва да закачим кончето за каруцата. Преди това обаче трябва да го опитомим. Язбе! Колко време трябва да яде този кон, за да го опитомия? Преяде! Майко! А! Добре, теймнахме го най-накрая, вече можем да му сложим седло и да го контролираме. След което трябва да разберем как можем да закачим каруцата за него. А, не. С ето този бутон става R. За жалост камерата обаче не е чак толкова отдалеч и не може да видите дърпането толкова добре, но анимацията е наистина много яка. Еха! И така, с помощта на тази каручка може да си пренасяте нещата доста бързичко. Ако кончето се затича, е още по-яко. А! Другото, което е към самия кон, както виждате, или това е муле, на което също могат да се добавят неща. Което значи, че ако откачим това, вземем муленцето. Чайте да го отвържем първо. И отново заваля, разбира се, така отвързваме го, качваме се на него, натискаме R бутона и освен, че мъкнем каруца, ние можем да сложим още неща в мулето. Само, че то е малко по-бавно от кончето, но нищо. Маре как подскочи... Това може би е някакъв бък, да. Не ви препоръчвам да минавате с каруцата през стълби. Мисля, че през блоковете няма проблем, но само през стълбите така скача. Я да видим. Да.
Само през стълбите скача, през блоковете си е окей. И това, хора, е първата товарна каруца, която за да си направите ще ви трябват две ето такива гуми, а за да си направите една ви трябват стикове и едно дърво. След което с тези две гуми добавяте още дърво и два честа и вуаля, получавате ето тази каруца. Следващата е транспортната, която за да си направите ви трябва само дърво и гуми. В нея не може да натоварите материал, но за разлика от това може да качвате животни, които са ви опитомени, или пък вие сами да се качите. Ето така, да седнете и някой приятел да ви дърпа. За жалост не знам точно как става качването на животни в тази друга каручка, но поне ако имате приятел, той може да се качи по много лесен начин. С един клик с десният бутон и това е. Тъй като в нея не могат да се товарят други неща, аз ви препоръчвам да си правите ето тази каруца, защото освен че може да натоварите неща в нея, приятелът ви също може да се вози. Последното нещо от този мод е ралото. С него много лесно може да си урете нивата с цели 3 блока разстояние. Така, него за да си го направите, ви трябват следните неща. 4 стика, 3 дъски и 2 гуми. След което с десен бутон пускате ралото и го вдигате. А пък за да го направите да работи най-ефективно, ви трябват 3 мутики, слагате ги ето така. Ха-ха! Вижте колко яко изглежда. След което, разбира се, си вземате кончето. Ела тука, магаренце, откачаме те от каруцата. Хващаш ралото. Опа. Докато не е спуснато, разбира се, защото не искаме да изорем селото. Сега от тук няма да можем да излезем, нали? Ще трябва да си направим една дупка. Ето, така. За да излезем навън. Че в селото площите са наистина малки. След което слизаме. Ох, кучето ми, ако не спре да лаеш, ще е хубаво. Натискаме десен бутон. Качваме се върху мулето. И започваме да орем. Уху! Гледайте колко е яко. Ох, има един бък обаче, както виждате. Тревките остават. Което не е много окей. Преди това трябва да ги изчистите. И може да си правите много яки пътечки. О, с ралото дори мулето тича по-бързо. Става хем за пътечки, хем за оране. Направо е чудно. Я да видим колко са си схабили мутиките. А, всъщност те дори не се хабят, което е още по-яко. Иха! Само че след вас веднага някой трябва да засява, защото виждате дърта колко бързо се възстановява. Добре, нека се опитаме обаче да изорем нещо, което вече е насадено. Видим дали така ще сработи. Ето тук, както виждате, мисля, че имаме жито и някакви други неща. Обаче магарето ми много се измори. Добре. Ето сега пускаме го да орем. И да видим, ще се справи ли? Оп, ами не. За жалост, това работи само когато трябва да орете необработена почва. А ако трябва да измъкнете нещо, трябва да си го чупите на ръка или най-лесно е, ако пуснете вода, тя умита абсолютно всичко и после си го вземате. Това дали ще работи с лопата? Окей, я да пробваме отвън. Малко не ми се вярва, тъй като мутиката е за оране, но пък с лопатата може да маха тревички. Хора, не изпробвайте това от дома. О, с лопатата прави пътеки и маха тревичките. Това е толкова яко. В нета дори не го пишеше. Маха и цветя. What? Еха. Окей. Което значи, че би трябвало с лопатите да мога сега да ожъна всичко, което е насято. Я да пробваме. Но ще го направи на пътека, разбира се. Добре, пускаме ги. Минаваме. Не иска. Ара ти се не види, бе. Натъжих се. Ами ако сложа мечове, дали ще го изоре. Гледате, сега работи.
Така, трите меча. Не. С мечовете реално абсолютно нищо не прави. Тъжно. Трябвало е поне като са направили за едното, да са направили и за обратното действие. Ама както и да е. Все пак разгледахме мода, макар и да има само 3 вида каруци, мисля, че са много яки и изглеждат брутално. Този мод наистина може да ви бъде от полза и да ви помогне в селско-стопанската дейност. Надявам се да ви е било интересно, ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!